В годишната програма за развитие на туризма в община Видин са включени дейности и мероприятия според изискванията на Закона за туризма. Проектът за 2024 година има за цел да превърне региона в целогодишна дестинация с различни по вид туристически предложения. Община Видин обръща внимание и на цветните алеи, които правят града ни пъстър и уютен. Подобрява се парковата среда, така че разходките на жителите и гостите да бъдат приятни и релаксиращи. Предвидени са фестивали и в по-малките населени места съвместно с читалищата, за да покажем съхранените традиции, но и да предложим селски, кулинарен и екотуризъм. Общинската годишна програма за развитието на туризма е отворен документ, може да се допълва и коригира през целия период на нейното действие. При изготвянето се взема под внимание финансовата възможност на нашата община, конкретните особености на дестинацията, както и заложените приоритети на Дунавския туристически район. Развитие на културно-историческия туризъм съчетан със събитиен такъв. Това е друга цел, заложена в проекта на годишната програма за развитие на туризма в община Видин. Вече имаме заявки от този месец и с групови посещения на български туристи, а очакваме и от пристанище Видин да ни подадат информация и за круизните кораби. И тъй като отворих този въпрос, ще ви кажа само, че през миналата 2023 година круизните кораби, акостирали на нашето пристанище, са 293, а пък туристите, слязли от тези кораби, са 40 000, така че определено се надяваме тази година да са повече. И тъй като се хвалим с брой посетители, не мога да не кажа, че общия брой посетители за нашия град надхвърля 64 000, а средновековният ни замък, нашата емблема, е посетен от над 37 000 туристи. За устойчиво развитие в туристическия бранш общината ще залага на добра информираност на потребителите, както и на подходящо позициониране на туристическия пазар. Община Видин съвместно с историческия музей ни предстои представяне през следващата седмица на най-голямата туристическа борса в България, международното туристическо изложение Ваканция и СПА Експо 12-15 март, като това е 40-то юбилейно издание и участниците в това събитие са над 100, поне такава информация подадаха организаторите. Община Видин разполага със свой собствен щанд, който е с много хубава визия. Така че всичко най-ново в сферата на туризма точно общината ще го представи и на предстоящото международно изложение. Изготвени са нови двуезични рекламни каталози, в които са включени културно-историческите паметници, както и големите събития, организирани на територията на общината. Ще се промотират и местата за настаняване, хранене и развлечения. Общината залага и на нов туристически продукт – конферентен туризъм. Насърчаване на конферентен туризъм – това може би е новото, което ние ще искаме да наложим на туристическия пазар във Видин. С отварянето на културен център Жул Паскин има възможност общината да предлага и точно такъв конферентен туризъм, да се провеждат научни форуми, семинари, дискусии. Даже на презентацията в момента можете да видите една научна конференция, която се проведе в културен център Жул Паскин. А определено туристите, които потребяват конферентен туризъм, са така с по-висок сегмент. Те използват освен нашите зали, местата за настаняване, местата за хранене, купуват сувенири, така че ще бъде хубаво наистина Видин да привлича и такива туристи. В програмата са заложени и спортно-туристически събития, като предпоставка за привличане на повече потребители. Ще се поддържат и активни контакти с учебните заведения, в които има паралелки по туризъм. Продължават партньорствата с организации от Румъния и Сърбия. Това, което в крайна сметка ни се иска ние да се похвалим, правейки отчета си за тази година, то е наистина да сме предложили един конкурентно способен туристически продукт, който определено да удовлетворява очакванията на туристите, които посещават нашия район. Годишната програма за развитие на туризма следва да бъде гласувана и на заседание на Общинския съвет.